0 33 на 0 и почваме клип на Minecraft. Аз съм Весен 321 Plays и това е моя свят, който предния път видяхте. Възможно по най-тъпия начин просто паднах в лавата. Спасих нещата. По-скоро те ми се спасиха. Това може да изглежда грозно, но трябваше да го направя от други вид стъкло, от тънкия. Може да изглежда по-хубаво, но оставете. Това са подобности за в бъдеще. Сбидул сега няма стъкло, по-късно как ще имам. Добре, имам ли малко фермичката, защото искам да си бридвам тези неща, да ги оттрепвам и да ви получавам неща. Искам да се разрасна фермата, сега нямам бучета, за мога да бягам. А храна виждате, че имам една смотана ябълка. Да знам как ще изям. Имам още една. Няма ми стигне за нищо. Вътре флеш нямам. Сега тук ще става ден, колкото знам. Да, сега става ден. И не знам какво мога да правя през този ден, освен да строя. Не, шегувам се, не знам какво да построя. Един клип беше писано от един човек, който се казва Kito76 Play, и го познавате. Каза, че зато вие не бях написали че още нещо, да построя, както той каза, цитирам, конярня. А той е конюшня, ама оставете го. Да. Конюшня, не знам, че се построя само от дърво. Не съм виждал конюшня от камък. Няма никакъв шанс да бъде така. Това са ми нещата, пак тук ще ни бъдат разни глупости. Да. Добре. Сега трябва да ям, защото ще мра ли? Това е гадна. Знам къде се построя тая конюшня. Тук имам толкова животни, пак коне нямам. А това ще го трансформираме на конюшня. Това ще бъде конюшнята. Тук ще има крави и овце. Да, това ще бъде. Почваме да настроим. И да умра, поне вече няма къде ми изчезнат материалите. Се постарая, макар и в кадър, да събира малко от това обсидиана, за да ходим до недъра в някои следващи епизоди. Но това няма да бъде много скоро, защото недъра аз не мога да се опътвам и ще загина. Преки тази ще ходя само с един Iron Mesh и Iron Кирка и толкова. От това едните ми неща, че още искам да си ги запаза, преки нямам енчанти и това е малко гадно. Добре, значи нека да почваме, стига сме се връчали. Добре, значи, нека първо си направим още тея. Как се казаха? Фенсовете. Още фенсови ще ми трябва да го продължим по-нагоре. И да може да направим нещо като стена, нещо като нещо. Добре, тези точки трябва да ги щупим, така да не убием овцете. Не са да бъде толкова високо. Тук не искам да приема fall damage, защото ще е много опасно. Трябва да го вдигне само с 2. Това значи още блокове. Не тука. Тъй като наистина няма коне, наблизо няма и коне, а пак това е бъдещите свят да се правят по-късно отделни фермички и това ще бъде моята конюшня. Това е взело да става, бе. Значи да почнем да ги храним, макар и по време на строеж. Те ще ги храним. Тук не оставих фенскейт. Добре. Трички. Хубаво. Пак стигат. Колкото те да ги нахраним. Искам максимално бързо да ги убия, за да мога да си взема месото. Сега искам да създам бебе крава. Не знам дали това ще стане.
И какво се роди? Бебе овца. Бебе крава няма. Ето една грозна бебе овца. Така, значи, тлевто, нещо, което ще направим, ще направим малко слабове да има. Малко слабове за покрив. Така, сега толкова е прилично. Пък и аз няма го правя много плоско, малко понадигнато ще бъде. Тук до мен има дразнещ човек, в момента не съм си в моята стая и нямам човек, който до мене ми пречи, защото иска да ми гледа клиповете, какво правя в момента. О, не, почна това да ми взема демидж. Преден тази ябълка, жалко, да се запазва, ама не става. Не става тази работа. Така ще ги убия насилствено. Момент трябва да го чупим. Не знам какъв той бък, кога се чупят по едно, кога се чупят по две. Ама това е много дразнещо. Но значи тук ще бъде същото надолу. Така. Ма сега смятам да го издигам с по едно нагоре, едно нагоре. Става нещо като тук. Малко като надигнат покрив. Колкото знам, трябва да стигнат. Сега нека отново се издигнем. Ето така. Ще ми трябва още блокове, но после те отдолу ще ги щупим. Да. Добре, нека вземем другите. Бе, още ли ми стигат? Нека покастрим. Не знам какво го нарека това. Влизам с кирка, за не взема да прибия някоя овца. Това ще бъде тотален фейл. Не, да се чупи по две! Добре, така ще стане. Са по две, ама така ще стане. Добре, тези тук животни ми пречат малко. Това тук не знам как ще изглежда отвън. Добре, тъпи крави, овце. Бъгва ми отзадат вас, бе. И друг бях стоил по дълго време. Почитай ги. Добре, така трябва да излезе за сега. Апа, малко тази трябва да излезе. Ставих си повечето слабове там. Ще нека да влезна от тук. Бе, явно трябва да се кача. Това е нещо като хубава фермичка. Стоколата е южна, където няма коне, има всичко друго, не коне. Ето. Там махаме и това. Махаме и това. Малко ще го доправя, може да ще бъде в други епизод и до